Добър вечер. Започва денят у НЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалното от деня. Битката за власт и шансовете за редовен кабинет. Световните реакции след ракетната атака на Иран срещу Израел. Неизпълненото очакване за сухопътен Шенген и напрежението в столичния общински съвет. Всичко това коментираме с Валерия Велева, Георги Кириаков, професор Владимир Чуков, Кристиан Шкварек и Карлос Контрера. Време да започваме. Избори за Народно събрание. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Главчев свика съвета по сигурността към Министерския съвет. В петък предстои и къса носа при президента Радев. Заобиколени от две войни, дали политиците ще намерят консенсус за редовна власт? Това питаме Валерия Велева и Георги Кириаков. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Госпожо Велева, първо към вас. На фона на всичко това, което ни заобикаля, втора война, ескалация в Близкия изток, дали политиците ще стигна до едно разумно решение след 27 октомври? Ако не стигна до разумно решение да се ставят правителство, каквито и да бъдат резултатите от изборите, просто ще извършат престъпления към България. Толкова е, ситуацията е толкова драматична в цял свят, че ако продължим да се въргаляме в собствените си битови, дребни политически страсти и не видим голямата опасност, която надвисва на целия свят, включително и на България, и не успеем да съставим правителство, този политически елит просто трябва да си отиде. Това отдавна го говорим. Това отдавна го говорим, но с оглед на ситуацията от нощеска, от това как ще се развие тази вълна на Израел агресия. Израел каза, ще отговорим. Моля? Време, в което не очаква никой. Аз знам, че всички в момента социолози, анализатори, включително и аз съм казвала, че много трудно би се направило правителство. Да, така е. Много трудно изглежда. Много трудно изглежда. Но ти си лидер си, вожд си, водач на група, на хора, тогава, когато преодолееш невъзможното и спасиш държавата си. Тясното партийно. Създаването на редовно правителство означава спасяване на държавата, която лети с пълна сила към поредния хаос. Господин Кириаков, на фона на ескалацията, дали ще се разберат или отново всеки ще дърпа към себе си, защото наратива е такъв, въпреки ситуацията. Чувам го от всички страни. Очевидно, това са два различни сюжета. Вътрешно политически, вътрешно партиен и външни фактори. Външните фактори не са новост. От гледна точка на това, че войната в Украина вече повече от две години продължава, трета година вече ще завърши, февруари месец ще навърши. В Близкия изток конфликта не е от сега. Трябва да припомним, вероятно, и на зрителите, че от създаването на еврейската държава там има конфликти, там има напрежение. Доктрината на Иран е пълно унищожение на еврейската държава. Създаването на всички тези прокси-сили, които участват в този конфликт, подкрепени от Иран, също не са от сега. Да не споменаваме, че преди няколко месеца имаше също такава много мащабна ракетна атака срещу Израел. Та не е нещо ново това. И всъщност се оказва, че няма нови неща в българската политика и новото би било да се състави някакъв редовен кабинет. Ако допуснем, че те първа предстои мигрантски натиск, трябва да има редовна власт. Дали си мислят за това нашите избраници? Откъде ще бъде този мигрантски натиск? Това е въпроса. Не, като да няма откъде, господин Кириаков. Има натиск, но той си от няколко години. И той не е спирал. Хубаво, ние не се справяме с този натиск. И той в известна степен е зависим от това, което се случва в Близкия изток. Спящите клетки? Това също е огромен това проблем. Това са вече неща, които аз няма как да разсъждавам. Чисто политически, защото е сериозна ситуацията.
и трябва да се състави редовна проблема власт. Проблемът е, че, както госпожа Велева каза, български политически елит толкова неспособен да вземе адекватно решение за излизане от българската криза, от нашата криза, че да очакваме да вземе решение за това какво ни заобикаля, т.е. да, за преодоляване на тези проблеми извън България, е меко казано, нали, наивно. Няма смисъл да очакваме от тях такова нещо. Но поне да им възложиме някаква задача като избиратели, да постигнат някакъв консенсус, някакъв компромис за съставяне на редовно между правителство. Между кого и кого? Да, тук проблем е между кой? Кого и кого? Да. Кой ще влезе в това мнозинство? Между кого и кого би могло да се състави редовна власт? Задача с повишена трудност. Не от сега. Да, точно не така. От сега. Защото, вижте, в момента кампанията, която върви, всъщност то няма кампания. Никаква кампания няма. Те се, така, Бойко Борисов се оправда с това, че след като 7 пъти трябва да се женят, каква сватба трябва да правят, т.е. каква кампания трябва да се прави. Разбира се, те са уморени, безидейни, изпразнени от към каквото и да е съдържание да кажат на своите избиратели. Всичко, разбирам ги всичко. Всичко може би и чувство на неудобство, но сигурно да, някаква степен има и чувство на неудобство. Но те продължават да говорят един срещу друг. Не можаха ли да разберат, че с агресия, с негативизъм не може да се прави политика в тези условия, в които трябва да постигнеш минимално съгласие? България има няколко цели. Тя не ги постигна тези цели. Дори по отношение на плана за възстановяване и устойчивост, където загубихме милиони, милиарди. 3 милиарда на този етап. Така. По отношение на сигурността на държавата. Виждате колко години вече 70-80 позиции на регулатори, на водещи, на шефовете на регулаторните органи не са избрани. Всичко това се вижда. Те го знаят. И всъщност водени от човешката си нищета на негативизъм и на омраза към противника, не могат да наскочат всичко това, за да станат държавници. Просто в момента България има глад от държавници, независимо от това, коя политическа сила са. И това е страшното. Докато политиците не станат държавници, ние ще сме на този хал. Господин и ме Кирияков, питате кой с кого. Дълго време изглежда да. Това упражнение от политик към държавник. И как? То е ясно кой с кого. То е начертано кой с кого трябва да се коалира. Въпросът е... Как е този чертеж? Как изглежда този чертеж? Ами той изглежда ГЕРБ, продължаваме промяната, вероятно ИТН. И пак не стигат гласовете. Вероятно. Ами не знам от тук нататък. Ще бъде много, много... Кое от много... двете ДПС-та въпроси към двама? Защо не БСП, примерно? Въпреки, че Бойко Борисов категорично заявява през годините, че няма да се коалира с БСП. И то на кога да, са на БСП промяна, взето също макар, такова макар, че има промяна, не е онова БСП, срещу което Бойко Борисов се бореше. Тоест не е БСП на Нинова. Така. Възможно и БСП в този си вид, ако успее да калкулира значим резултат парламентарни мандати, да участват. Е, няма ли да се стопи на следващите избори БСП, ако направи коалиция с ГЕРБ? БСП може да се стопи, ГЕРБ може да се стопи. Но тази ситуация, в която сме в момента неспособни N броя избори, българските политици да създадат мнозинство, което да подкрепи правителство, е по-фатална. Тя от нея пак губят и много повече губят. Губят доверието на българските избиратели. Да не говорим, че българските избиратели губят доверието в самата демокрация заради това, което се случва. Това е още по-фаталния резултат от поредицата. Пък и интригата, вероятно, ще е за второто място. Няма интрига. Няма никакво значение. Аз абсолютно не съм съгласен. Ако се стигне до мандата на Възраждане... Няма значение. Вижте, аз изповядам тази максима. Не е проблема дали дадена партия ще загуби заради това, че ще влезе в коалиционно управление. Тогава, когато трябва да спасяваш държавата, не можеш да мислиш толкова тясно партийно. И те само така мислят. И затова сме на този хал, да, затова сме седем пъти сме на избори. Прогнозите така, са и 8. И 8 избори. Да. Както виждате, в момента ние във всички студия, където ходим да коментираме кой с кого може и кой с кого не може. А някой да е коментирал, а за какво да управляват? Такова нещо. Това нещо липсва. Не липсва.
Виждате, че програма те няма... липсва. Няма слогани, няма лозунги, няма идеи, няма емоции, няма за какво да те накара да отидеш на избори. Изборите са емоция. И то положителна емоция, не отрицателна. Те това в момента не могат да запалят в своите избиратели. Чувството за съпричастност към държавата и към управлението на цялата общност, наречена България. Ако те това успеят да възпитават, да възпитат своите избиратели в най-твърдите си ядра, България просто ще бъде спасена. Но аз съм песимистка и затова казвам, че те ще извършат престъпление, ако не съставят правителство. Ще се разберат ли за това, кое ДПС да поканят на разговор? Нека видим резултата на тези две ДПС. И вие като политик започнахте да говорите, господин Кирияков. Аз не знам, няма яснота. Ще кажем след като видим резултатите. Ма няма яснота какъв ще е резултата нито на едното, нито на другото ДПС. Колко хора ще успеят да повлекат след себе си. Как ще се разцепи тази общност, защото тя е общност там. Дали една част от тази общност няма изобщо да откаже да отида да гласува. Това също е възможно. И от резултата на ДПС ще зависи, от на двете ДПС-та ще зависи това, кое ще бъде поканено. Да, точно така, точно така. И най-вече, много важно нещо, срещу какви политики ще се разпишат тези участващи в една възможна такава коалиция. Защото връщаме се на втория мандат. Ако Бойко Борисов предложи на останалите партии преговори за съставяне на някакво мнозинство на базата на една широкообхватна програма, която да се мисли в рамките на няколко месеца, а не както до сега. Ето ви тук няколко предложения, върху които да постигнем джентълменско споразумение, и това ще е нашата програма за управление. Не. Много пъти съм го казвал. Германския модел да следваме, след като толкова много хвалим Германия. Едно коалиционно споразумение от 700 страници, в което всичко да е разписано подробно. Тогава предполагам, че никой от партиите няма да се възпротиви, изключение на Възраждане, които искат да управляват и с Бойко Борисов, но като патерица, както разбрахме. Това е. 700 страници тук български политик не може да напише. Добре, 400 да напишат. Пак е достатъчно. Да. И да се научат на коалиционна култура. Трудна работа за два месеца, но за ДПС наказахте. За ДПС това ще бъде това в момента е най-голямата неизвестна. Как точно ще се разпределят гласовете? Кой ще бъде победителя? Победителя може да бъде с един глас. Това е много важно. Освен това... И ще кажа, аз съм победител. Този, който спечели с един глас отгоре, с един депутат отгоре. Разбира се, с един глас, да, той ще бъде победител. Освен това, нека да си припомним и да не забравяме, че ние отиваме сега на тези избори, защото Доган пусна разпореждането на парламентарната група на ДПС да не подкрепя правителството на Росен Желязков. И сега, ако тук отворим една скоба, разбрахте ли защо се случи това? Защо Доган го... момент? Не. Да? Нямам възможност. Това е въпрос, който трябва да питаме господин Доган. Ако не беше се случила тази депеша, да го кажем, такова нареждане на парламентарната група на ДПС, дошло от почетния председател на партията, правителство на Росен Желязков щеше да има и ние в този момент нямаше да говорим за избори. Щяхме да говорим за това как да си вземем парите по плана за възстановяване. Пак липсваха гласове, вероятно от Има такъв народ щяха да дойдат. Гласовете щяха да дойдат. Правителството беше съставено, беше окей. Защо Доган реши, че трябва да развали тази договорка? Така и никой няма обяснение към този момент. Не случайно в момента и самите членове на ДПС разказват точно това в момента в предизборната си кампания. Това беше разказано в Кърджали при откриването на предизборната кампания от кмета на Джебел Ниджми Али. Той точно това каза. На нас ни казаха да направим максимални усилия, за да постигнем добър резултат. Ние го постигнахме. Станахме втора политическа сила.
от нашите хора поискаха списъци и CV-та за участие във властта и ние бяхме готови да предложим млади хора, завършили университети в чужбина, със съответните специалности да влезат в управлението на страната. Всичко това беше спряно с имейла или с разпореждането на Ахмед Доган. Защо това се е случило, никой няма отговор на този въпрос. Господин Киряков? По коя тема? ДПС, разбира се. Трудна тема е за обсъждане, най-малкото, защото наистина не знаем как ще реагират избирателите на ДПС. Оттам, ако не знаем как ще реагират избирателите на ДПС, няма да знаем какъв ще е резултата на двете ДПС-та. Пак го казвам това нещо. Това е изключително важен въпрос. След това, колко мандата ще получи едната и другата политическа сила? Те ще бъдат ли повече, ако ги съберем от предходните избори, или по-скоро по-малко, както твърдят повечето анализатори? Според мен е малко вероятно. За мен също е любопитен факт другите партии дали ще успеят да влязат в тези региони. Сега има възможност да влязат там. Има възможност да получат гласове от там. Бойко Борисов даде някакви индикации, че ще направи такова усилие, но не виждам за сега да полага каквито идеи усилия да прави това нещо. ППДБ изобщо не се интересува от тези региони, което е фатално за тях. Да. Защото те имат да връщат, освен собствени господаватели над 300 000, трябва и да добавят нещо. А могат да добавят от там. Там има хора, които през годините не са гласували за никоя партия и за ДПС включително. Просто отказвали да припознаят този модел на правене на политика и на партийна политика. И тези хора са там. Тези хора са свободни в момента, със свободна воля и могат съвсем спокойно да подкрепят някои от партии. Само че тези партии не отиват при тях. Те са ги изоставили. Няма да гласуват. Няма да гласуват нито за едното, за другото ДПС, нито за друга партия. Затова моята прогноза е, че ще имат по-нисък резултат двете заедно събрани, но и другите партии няма да успеят да привлекат почти нито един избирател от тези региони. Ако си представим, че Народното събрание 51-то ще бъде с 7-8 партии, тогава става още по-трудна задачата. И ако се заобиколят и двете ДПС-та, Има и тази... За да бъдат доволни от ГЕРБ и от ППДБ. ДПС никога повече няма да играе такава важна роля в българския политически живот. А дават ли си сметка и от двете фракции? Каквато до сега имаше. Никога повече няма да има 47 депутати. Никога повече няма да излъчва такава монолитност, стабилност, предсказуемост, каквато до сега беше. И което и да е от ДПС-та, то ще бъде трудно за приемане като партньор, защото това означава другото да бъде априори враг. Те до там стигнаха. Това е много тъжно, което става с българските турци, защото от една страна те са подложени в момента на братоубийствена война. Там скача брат срещу брата и род срещу рода. И в същото време българските политически партии, както каза господин Киряков, те не влизат в тези региони. Те не подават ръка на тези хора, на младите, не им дават възможност за реализация. И това е много, много тъжно, защото тук говорим за една доста сериозна част от българското общество. Те дават ли си сметка и от двете ДПС-та за това, което се случва, за това, което казахте, за тази братоубийствена война? Не знам дали си дават сметка, но информациите и това, с което аз се докосвам, искам да кажа, че доста плашещо е. За първи път ще имаме такава ожесточена битка вътре в етноса. Това не е отвън, за да може етноса да бъде капсулиран. До какво може да доведе тази битка? До какво може? До доста драматични сцени по време на самите избори. Дано да не се случи. В изборния ден може да се наблюдават много драматични неща пред комисиите. Дано да не се случи това нещо. Това е огромна опасност. Но това е реална опасност. Да. Това е реално, да. А могат ли да бъдат заобиколени, господин Киряков, двете ДПС-та при съставяне на следващ кабинет? И пак зависи от това другите партии колко мандата ще имат и кой ще могат да привлекат. Ето, Възраждане трябва да се извади от сметката. Трябва да се види дали ще влезе някой от тези по-малките партии, които в момента, нали, стоят, дават, че са на ръба.
дали Величи ще успее отново да калкулира някакъв изненадващ меч, резултат. Да влезе да, и така нататък. За тези партии говоря. И от това зависи възможността да се заобиколи или да не може да се заобиколи едното или другото ДПС. Какво ще си търсят патерите? Във всички случаи смятам, че групата на Доган няма да подкрепи правителство на ГЕРБ. Няма никаква логика, след като тя е причината, за да няма правителство на ГЕРБ. А пък ПП не биха подкрепили правителство с участието на ДПС. Ново начало. Да. И тогава... Не излиза сметката, както и да говорим сега с вас. Излиза към 8-ми избори. Ема на 8-мите избори какво по-различно? Не знам. Януари месец, февруари месец, чудесно. Не задайте въпрос като на политици. Ние не сме политици. Нека да не говорим сега за 8-ми. А те и те не отговарят на тези въпроси. Нека да не говорим. Нека да говорим за това, че трябва всичко да бъде преодоляно като негативизъм, за да се състави правителство. Дори тези основно преодоляно от ГЕРБ и от ППДБ. Моля? Основно преодоляно от ГЕРБ и ППДБ ли? Те са основни. Тези две партии са водещите и върху тях ще падне цялата отговорност за съставянето или не съставянето на правителство. За тук става въпрос за политическа зрялост. Трябва да покажат тези две партии. Дали това ще се случи? Особено първата политическа сила, това трябва да се подчертае, защото ГЕРБ ще получат... Борисов преди малко е казал, ще направим кабинет, трябва да има кабинет. Да, той, това го казва и след предишните избори, го казва. Тоест, преди предишните избори. И по-предишните и така. Просто трябва да престанат да говорят двете партии една срещу друга. В момента само това чуваме. Никоя друга партия не говори срещу другите партии. Единствено между ГЕРБ и ППДБ върви тази агресивна комуникация, която е вредна. И после ще седнат и ще разговарят. Да, тя не им привнася повече избиратели. Нито ще станат повече избирателите на ГЕРБ, когато се говори срещу Асен Василев или Кирил Петков, нито избирателите на ПП ще станат повече, ако говори срещу Борисов. А не осъзнават, след всеки избор и след всеки такива караници на системните партии, възходът на крайните партии е видим. И до степен, както в Австрия, крайно дясна партия да спечели изборите. Макар, че вероятно няма да има възможност да състави кабинет. Това няма значение. Това е показателно за задълбочаването на политическата криза не само в България, но в цяла Европа. На системните партии. На партиите, които държат на демокрацията, които държат на европейския проект, които държат на НАТО. Продължавам мисълта на господин Киряков за системните партии. Две от системните партии отиват на тези избори в насипно състояние или изобщо запътили се към небитието. Единствената оставаща стабилна системна партия е ГЕРБ. Ако тя не успее да състави правителство, на следващите 8 избори, за които ние тук не искаме да си помислим, тя ще последва съдбата на тези две партии. И това трябва да бъде ясно. Така да завършим. И тогава не се знае на 8-мите избори кой ще бъде първа политическа сила и изобщо на къде ще тръгне България. Благодаря ви и до нови срещи. Не можахме да намерим отговора на уравнението, но пък това е задача за политиците. До нови срещи. Георги Кирияков и Валерия Велева пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас. Избори за Народно събрание. Купуването и продаването на гласове е престъпление.